сме на връх Малка Мусала. Втория по височина в Рила и петия в България. Така съм броил. Най-важно е да започнем с мисиите, които пълзат като мравки вредители към Мусала. Това е. Връх Хиречек, от който идваме, връх Дено с Сфинкса. Георги на Малка Мусала много е доволен. Изравнява върховете Рила и Пирин. 7. Ястребец, откъдето идваме, е там, маркоджиците. А Сашо Рабанов се е възкачил на Алеко и Безименния. Мравките пълзат към Мусала, на който ще трябва да се доберем и ние по скалния гребен Трионите. Най-високото езеро на Балканския полуостров, Леденото. Постоянно. Постоянно езеро. Излет там на юг, вече към излет към Маричените езера, Манчо, Песоклия вапа, Суха вапа, любимия ни връх отзад, Овчарец, Ковач, много върхове, да не ги изборявам. Има малко мараня. Времето е добро обаче, защото може да е по-зле за сега. Надяваме се да не се разваля. Поглед и към Заврачишкия дял и Ибърския. Ето. Натам са малко равнинки, обаче пак е Рилът планина и студения връх, студения чал. Ето. Още един под панорамата. Ето това. Ти видел, че в YouTube съм качил